научили. Филипините са съставени от 17 милиона човека, от 7400 и няма да ви кажа точно колко острова, да сте го чули. How many exactly? 7,000. 641 islands. 7641 острова. И те са групирани в 3 големи островни групи. Имат много цветове, различни пясък, и златен, и кафяв, и сив, и още много цветове, които изброи. Имат тюркоаза на вода. И най-важно е, че те са известни с това, че са безкрайно гостоприемни. И като отидете в Филипините, може да намерите всички видове почивка, които искате. Независимо дали това ще е да отидете на плаж, или на казино, или на не знам си какво, вие на казино няма да ходите, но по принцип всички видове почивка може да намерите при тях и винаги ще са такива усмихнати и ще ви посрещат с удоволствие. Now allow me to introduce to you one of the most favored delicacies in the Philippines. With 70 years of experience, amazing baking skills, it has not only earned the love and respect from us Filipinos, but also has earned the attention of many foreign tourists. And now let's move to the mangoes. It is healthy and has low fat and is low in sodium, which is healthy, sweet, and tasty at the same time. Thank you so much. Тези сладки неща са с история на повече от 70 години се пекат и се правят точно тези сладки неща, които са между другото нискомасени и с малко захар, така че са много полезни за всички нас, които спазваме линия и са страшно вкусни, сега ще ги пробваме. Now let's move to my souvenirs. This is actually from my dad's company, and he helped with the decorations, and I was actually supposed to give some of you guys this, so this is actually a personalized decoration. Thank you so much. And shout out to my colleagues. Това, което е последният сувенир, който ни показа, е всъщност от фабриката, която е на нейния баща, който произвежда такива различни декорации и тя е подготвила за всеки, надявам се да стигнат като гледам, за всеки от вас такава декорация. Това също е някаква кърпа сувенир и всичко това е бродирано ръчно с нашото лого и с тяхното лого, което е нещо прекрасно. Аплодисменти! Браво! That's great! Thank you so much. Thank you. My other presentation? No. I suggest we see everyone and then we... Она считается тут Турция и България считают, что родное производство это. Так что фисташки попробуйте. Дети принесли по-другому не знаю, вечерята може да поотпадне малко. Давайте включим музыку и начнем. Нет, попробуйте, начинайте везде. Да. Ну, надо как-то, чтобы дали. Давайте попробуем сейчас. Иди к Елене Швипи, чтобы попробовала хлеб. Иди к ней. Готови ли сте да викнем? Само секунда. 1, 2, 3. Princess of the world! Още един път. 1, 2, 3. Princess of the world! Супер сте, родители. Той не водиш ме, където принцесна. Good morning to the fellow judges. I am Herschel Hanaldi. I am 12 years of age and I am from Mactan, Cebu, Philippines. I have been singing since I was 4 years of age and I've done a lot of motion since then, and I joined the glee club in my school. I started hip hop and modeling when I was 5 years old. I've done a lot of contests and luckily I won all of those.
Bitang Bata, Calendar Girl, Kids on Runway, and Cebu Top Model. I am in the debate team in my school. I love reading books and I like to play chess as well. Thank you. That's a lot of stuff to translate, lots of interest. Това е Хершел Ханел, тя е от Филипините, от град Себу и се занимава с безкрайно много неща, които ще се опитам да преведа сега. От 4 годишна се занимава с пеене, от 5 годишна се занимава с хип-хоп и с моделска школа, с моделстване. След това също така в училище е станала част от отбора по дебати, така че се занимава и с дебати. И така, много още неща да говорите английски. Какво сега? Още да я попитаме нещо красиво. Вижте, тя сега ще ви обясни какво ли не. Какво да я попитаме? Questions? What's your dream place to go in the world? Well, my dream place is still my home country, which is the Philippines. I really like the historical places and the wonderful beaches that the Philippines have. Thank you. Попитах ли я, разбрахте, кое е нейното място, на което би си мечтала да отиде и тя каза, че нейното място от мечтите все пак си остава в Филипините, защото имам прекрасни забележителности, разкошни плажове и всичко, което й харесва, се намира там, определено. Ето така се промотира държавата. Okay, I'll ask in Bulgarian because my English is not so good. She will translate after this. Моят въпрос е следния. Ако днес най-голямата ти мечта се сбъдне, какво ще е първото нещо, което ще направиш утре, когато се събудиш? So he is asking if today you make your biggest dream come true and tomorrow morning you wake up, what's the first thing to do? Well, my biggest dream is that I can have a major contribution to world peace. I would like everyone to be treated equally and everyone will be happy. So the first thing I will do is still help our nature because we humans are the common factor that can reduce and slow down climate change. Thank you. На въпроса тя отговори прекрасно. Това, което си мечтае, което най-много иска да прави, е да има голям принос към това хората да се отнасят към равенството, към това към хората да се отнасят еднакво и да няма дискриминация. И всъщност, ако това се сбъдне, тя би искала да продължи с грижи за нашата природа, защото тя е безкрайно важна, а всъщност основният фактор, който я замърсява и който повлиява на промените в климата, това сме ние хората и тя иска да продължи да работи и в тази посока. If you will take them to the Philippines, where will you take them and why? Well, I would like to take them to Cebu since there are a lot of beautiful beaches there and a lot of wonderful tourist spots and also a lot of wonderful food and a lot of baking, which I also brought as my delicacies from the Philippines. I think you'll have the chance to take them to Cebu. Ако ни заведе в Филипините, какво ще ни покаже, я попита госпожа Арис. И тя каза, че ако отидем ние в Филипините, тя ще ни заведе в нейния роден град Себу, защото има разкошни плажове и прекрасни туристически места и забележителности, които да ни покаже. А също така, защото има разкошна храна, една от нейните любими храни са печива, сладки печива, които тя снощи показа като сувенир и като нещо интересно от Филипините. Lot of places. So, what's your favorite except Philippines? Well, one of my most favorite is Bulgaria. I love the flowers and I also love the bread and the food here and how I feel so welcomed here and how a lot of people asked to take my photos and a lot of people complimented me here. Thank you so much, everyone. I think I'll continue complimenting you. Попитаха я, ако не Филипините, кое е любимото място. Тя много харесва България, много я харесал хляба тук и храната като цяло. Харесват и цветята и също така и харесва колко всички са гостоприемни и усмихнати и приятелски настроени към нея, как искат да се снимат и как и правят хубави комплименти и хубави думи, казват.
Аплодисменти. Кой има въпрос? Can you give us a sample of your talent? The story starts when it was hot and it was summer and I had it all, I had him right the way I wanted him. She came along, got him along, and let's hear the applause. She took him faster than you can say sabotage. I never saw that coming, no what I expected it. I underestimated just who I was dealing with. She had to know the pain was beating on me like a drum. She underestimated just who she was stealing from. Аплодисменти. Други въпроси имате ли? Мисля, че отговори прекрасно на всичко. I think you did great. Thank you so much. Applauses for Vershel. Продължаваме с номер 14. Моника Димитрова на